Сега бих искал да ви кажа за третия Божий човек, Хавиер Леон от Испания. Божии хора, Емануел, Бог с нас. Казвам се Хавиер Леон и по нашите плодове ще ни познаете. Няма думи, с които да опиша това, което изпитвам вътре в себе си. Радостта ми и щастието ми. Искам да започна, като отдам цялата слава и цялата чест на Всемогъщия Бог. Гледам живота си и всичките си страхове, които имах, и беше много трудно да го направя в живота. Но както казва Божието Слово, невъзможното за човека е възможно за Бога. Амин. Обещах му, че ще живея живота си за Неговата слава. Моля се Той да ми даде благодатта да продължа да бъда винаги с Него. Второто нещо, което искам да кажа, е за моя ментор, моят учител, моят водач. Страхотен, положителен пример. Пророкът на пророците, учителят на учителите, Божият човек, Хари. Ще кажа няколко неща, за да ме разберете. Винаги беше до мен в трудните моменти, за да ме насърчи и да ми напомни защо съм тук. Да ме коригира, за да стана по-добър човек в живота. Човече Божий, от дълбочината на сърцето си ти благодаря за Твоята любов, за Твоето търпение и за вярата в мен. Благодаря Ви. През 20-те си години се занимавах с собствените си неща. Излизах с приятели, купони, клубове. В един момент имах бизнес и учех, но животът ми тотално заседна. Бях депресиран, не можех да разбера в този момент какво се случва. Същата мисъл се въртеше в сърцето ми. Какво ще правя с живота си? Разбрах, че имам нужда от Бог в живота ми. Започнах да ходя на църква в Барселона, но с течение на времето нищо не се промени. Един ден член на тази църква ми разказва за пророк Тиби Джошуа и не знаех нищо за него, но започнах да гледам телевизия Емануел. Желанието ми да участвам в Божиите неща нарасна до такова ниво, че реших да отида в Скоан, Лагос. Там пророк Тиби Джошуа се молеше за мен и трябва да кажа, че не почувствах нищо физически. Не проявих дори. Нищо, абсолютно нищо. Но останах с вярата, че това докосване е от Святия Дух. Върнах се в моята страна и след няколко месеца страховете, които имах, започнаха да намаляват. И влиянието на другите изчезна и имах независим ум. Желанието ми да следвам Бог, да служа на Бог, нарасна до нивото, че исках да се присъединя към ученичеството. Един ден, гледайки телевизия Емануел, видях съобщение за Париж. Едно събитие в Париж, което беше близо до мен, така че отидох и имаше хиляди хора. И аз се срещнах с Божия човек, Хари. Той ми каза, можеш да дойдеш един ден в моята църква, в Гърция, Солун. Вярвам, че това беше божествена среща и разбира се, дойдох тук. Първия път дойдох като посетител, след това се върнах в моята страна, за да уредя някои неща. И накрая се присъединих към ученичеството. През този период, както във всичко в живота, имах добри и лоши моменти. Но едно нещо, което направих голяма грешка, загубих зрението си. Позволих на други неща да дойдат в ума ми, като например бизнеса. След почти 2 години ученичество, аз напуснах. Обхвана ме огромна тъга и не можах да се справя.
Тогава си казах, добре, имаш нужда от социален живот. Нека се срещам с някои приятели от миналото. И аз им се обадих, започнах да ги срещам, но тъй като бях тук в жива църква, бяхме напълно различни. Не можах да се свържа с тях. Спомням си, бях в хотел и вътре в мен имаше дълбока тъга, която не можех или не исках да разбера. Но разбрах, че имам нужда от Бог. Разбрах, че трябва да дойда тук и да изпълня призванието си. И така, след известно време сънувах сън и се обадих на Божия човек, Хари. Обясних му го и той ми каза, това е твоето бъдещо служение. Преди да го помоля да ми позволи да се върна, медитирах. Спомням си, бях в колата си. Спрях колата и медитирах. Казах си, ако не отидеш, ще умреш от депресия и никога няма да си простиш. И така, след като бях напълно сигурен, че ще се присъединя отново към ученичеството, казах, няма значение какво, няма извинение, няма друг начин, други планове. Отивам там, за да го направя. Говорих с него и поисках да се върна. И разбира се, той ми каза, това е твоята къща. Когато дойдох на първата неделна служба, той ми пророкува всички неща, които казах. Опитахте всичко, но не намерихте радост или щастие, защото сте призовани да служите на Бог. Това потвърди всичко и изтри всяко съмнение. За да ми даде всемогъщия Бог благодатта да се върна, седнах и си казах, трябва да бъда сериозен, трябва да слушам Божия човек, трябва да работя усилено. Няма друг начин. Взех правилното решение и с Божията милост днес съм тук. За да ви насърча, ще кажа, че след като аз го имам, вие също можете да го получите. Не бях най-умния, най-добрият или най-талантливия, но нека ви кажа, бях на разположение за Бог. В заключение ще отдам още веднъж цялата слава и цялата чест на всемогъщия Бог. Благодаря ти, човече Божий, от дълбочината на сърцето си.